През изминалата година в област Видин е стартирало изпълнението на проекти за над 47 милиона лева, от тях финансирани по програмата за развитие на селските райони за над 31 милиона. С подкрепата на тази програма, чрез договорите от миналата година, се осигурява привличане на средства за закупуване на земеделска техника, за оборудване на машини в преработвателни предприятия, за ремонт и рехабилитация в инфраструктурата на малките общини от област. От началото на настоящия програмен период, който знаете започна 21-ва и всъщност е с хоризонт до 27-ма година, плюс още две допълнителни години за договаряне, са сключени 227 броя договори на стойност 76 милиона 385 хиляди лева, с общ брой бенефициенти 162-ма. Това са основно бенефициенти, които са допустими по различните програми в зависимост от тяхната насоченост. Това са програмата за развитие на селските райони, иновации и конкурентна способност, национален план за възстановяване и устойчивост също има сключени договори в този период, опазване на околната среда и климатични промени, програмата за развитие на човешките ресурси, програма храни и основно материално подпомагане, програма добро управление и, разбира се, програма региони в растеж. Очаква се сключване на договор по програма за морско дело и рибарство на Министерството на земеделието и храните за финансиране на подготвителни дейности за създаване на местна инициативна рибарска група между три от общините от областта – Видин, Брегово и Ново село. Към момента са отворени следните процедури за кандидатстване. Програма околна среда 21-27 година с крайен срок до месец септември, 25 септември е отворена процедура, по която може да кандидатства община Видин за изграждане на зелена инфраструктура и намаляване на вторичното разпрашаване на градската среда, включително инвестиции в изграждане на поливни системи. Бюджета, който е заделен от програмата за община Видин, е малко над 1 милион лева. Друга процедура по програма околна среда, която има значение за всички общини от нашата област, е процедурата за изграждане и разширяване, както и надграждане на регионални системи за разделно събиране и рециклиране на биоразградими отпадъци. Втора покана. Крайният срок е 5 януари 2025 година и по тази процедура са допустими всичките 11 общини от нашата област. Друга възможност за финансиране предоставя процедурата за подкрепа на семейните предприятия, както и такива от творческите индустрии за наятите. Минималният размер на проектното предложение е 15 000 лева, а максималният 150 000. Крайният срок за кандидатстване е 16 септември. Следваща процедура, която е отворена и която всъщност е актуална до изчерпване на финансовия ресурс, е по програма на развитие на човешките ресурси за младежка заетост, като тази процедура всъщност цели да се осигурят възможности за стаж и обучение по време на работа, включително заетост на млади хора, които са безработни, не са нито в образование, нито в заетост от 16 до 29 годишна възраст. От същата програма отворена процедура има и за квалификация и умения на кариерното развитие на заети лица, по която се финансират различни курсове за чужди езици, както и придобиване на компетентности по европейската дигитална платформа DigiComp, по която всъщност се обучават и в момента членове на общинската администрация и на различни структури на общината. Утвърждаване на интеркултурното образование чрез култура, наука и спорт по програма образование и дигитални умения по Националния план за възстановяване и устойчивост са други отворени процедури. Отворена е процедурата по Интеррег 6А Румъния България в приоритет образование до 9 септември 2024 година. Така че местни организации, които имат опит и партньори от другата страна на Дунава, могат да се възползват от тая възможност. Тук са допустими национални, регионални и местни публични органи, институции, администрации, агенции,
включително окръжни областни съвети, образователни изследователски институции, търговски камери, агенции за регионално развитие, като общо взето целта е да се насърчат различни трансгранични образователни схеми, включително за изучаване на езици, студентски обмени, съвместни инициативи за подкрепа на образованието и ученето през целия живот, развитие на професионалното образование и други подобни, както и връзката между бизнеса и квалификацията и образователния ценз. Инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности е предстояща за кандидатстване процедура, която е по програмата за развитие на селските райони.